Пестиш пари, но всъщност ги губиш. Влагаш пари, но реално печелиш. Как става това? Фондът е алтернатива, която не само запазва, но и увеличава стойността на вложените средства. Основните инструменти са два. Акция – дял от компания. Облигация – отпускане на заем към държави с развита икономика. Не е нужно да си милионер, ако започнеш на време. С малка сума можеш да натрупаш средства за нов дом, образование за децата или мечтаната почивка. Ако искаш да разбереш как, свържи се с мен за безплатна консултация. Пестиш пари, но всъщност ги губиш. Влагаш пари, но реално печелиш. Как става това? Фондът е алтернатива, която не само запазва, но и увеличава стойността на вложените средства. Основните инструменти са два. Акция – дял от компания. Облигация – отпускане на заем към държави с развита икономика. Не е нужно да си милионер, ако започнеш на време. С малка сума можеш да натрупаш средства за нов дом, образование за децата или мечтаната почивка. Ако искаш да разбереш как, свържи се с мен за безплатна консултация.